Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 24 март. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалия ден, накратко. Една седмица остава до крайния срок, в който може да декларираме доходите си за миналата година с 5% отстъпка. Новият председател на Видински окръжен съд Илия Илиев отчете работата му през миналата година. Ученици от Белоградчик се включиха в инициативата «Деца помагат на деца» в помощ на българските неделни училища в Украина. В последния ден на месец март изтича срокът, в който може да ползваме 5% отстъпка от данъка, ако подадем до тогава данъчната декларация, напомнят от Националната агенция за приходите. До момента над 3000 жители на Видинска област вече са подали данъчните си декларации за миналата година, съобщават от местния офис на приходното ведомство. Остават броени дни, в които физическите лица могат да ползват отстъпката от 5% от данъка за довнасяне по годишната си данъчна декларация. За да се възползват от нея, хората трябва да подадат декларацията си по електронен път до 31 март, да внесат целия размер на данъка за довнасяне до тази дата и да нямат подлежащи на принудително изпълнение публични задължения. Най-бързо и лесно декларирането и плащането на задълженията става през портала за електронни услуги на приходната агенция, достъпни с персонален идентификационен код или квалифициран електронен подпис. Важно е да се отбележи, че от началото на март потребителите могат да се възползват от предварително попълнената данъчна декларация. В нея са въведени данни за получените през 2021 година доходи от трудови правоотношения, от граждански договори, доходи от наем, доходи за получени субсидии от Държавен фонд земеделие, данни за направените лични вноски за осигурителен стаж при пенсиониране и други. Преди да потвърдят попълнената декларация, данъкоплатците трябва да я прегледат внимателно, да я допълнят или коригират, ако това се налага, съветват от приходното ведомство. Към днешна дата над 1800 видинчани са използвали предварително попълнената данъчна декларация, като са декларирали своите доходи за изминалата година. Срокът за декларирането на доходите и плащане на данъка за довнасяне тази година изтича на 3 май. Освен по електронен път, данъчните декларации могат да се изпратят по пощата, да се подадат на място в офис на приходната агенция или в някои пощенски станции, където директно ще бъде издаден входящ номер. С персонален идентификационен код на Националната агенция за приходите може да се платят местните данъци и такси към община Белоградчик. Тя е една от малкото общини в страната, в които задълженията към местната хазна могат да бъдат заплатени и по този начин. Още на 19 януари община Белоградчик направи облагането за настоящата година. Вече са изпратени 9097 данъчни съобщения с размера на данъците, начините за плащане, сроковете, в които трябва да се погасяват за 2022 година, включително неплатените задължения към с лихвата към 21 февруари 2022 година. Преди години ние бяхме първата община от Северозападна България, която се включи в системата за плащане на EasyPay и съответно платформата за интернет банкиране и плащане ePay. А сега също сме една от малкото наброй общини, които от 9 март могат гражданите вече, освен че могат да проверяват своите задължения за местни данъци и такси, могат да извършат и плащане с издадения персонален идентификационен код от НАП. Няма промяна в ставките и в сроковете за внасяне на местните налози. От 1 март до 30 юни се прави първата вноска на данък недвижими имоти, данъка върху превозните средства и такса битови отпадъци, а до 31 октомври втората вноска. Отстъпка от 5% могат да ползват всички, които са платили целия размер на дължимите данъци и такси до 30 април. Патентният данък се внася на 4 равни вноски 31 януари, 30 април, 31 юли и 31 октомври. След изтичането на всеки от сроковете върху невнесеното задължение се начислява лихва. В случай, че не се платят задълженията, ние сме задължени да прилагаме процедурата за принудително събиране.
За тези данъкоплатци и граждани, които не са си платили в срок задълженията за данък недвижими имоти и такса битови отпадъци, данък превозни средства и всички останали задължения за местни данъци и такси, ние прилагаме процедурата за принудително събиране. В случай, че задълженото лице не си плати данъците, се връчва така наречения акт за установяване на задължение. Той има срок, в който може да реагира, може да дойде при колегите в сектор местни данъци и такси, в случай, че има някакви неточности при декларирането или има промяна на обстоятелствата, които се отразяват и респективно се променя това задължение. След което може да се подпише и протокол за разсрочено плащане, който задължително трябва да се спазва. Ако и тогава дължимите данъци и такси не бъдат изплатени, следва процедура по събиране на задълженията от съдебен изпълнител. Който събира задълженията с лихвите към деня на плащането и събира таксите, които са по закона за частните съдебни изпълнители. В никакъв случай не се събират адвокатски хонорари, защото това е утвърдена процедура по данъчно осигурителния процесуален кодекс. Тя е така с вътрешни правила е утвърдена в община Белоградчик на базата на нормативните изисквания и тя се прилага вече години наред. Подробна информация за сроковете, начините за плащане, както и възможността за проверка с ПИК на задълженията е налична на официалния сайт на община Белоградчик. За задържани шофьори на автомобили след употреба на алкохол и наркотици във Видинско се съобщава в бюлетина на областната дирекция на МВР. През изминалото денонощие полицейските служители са реагирали на 18 сигнала, проверили са 248 лица и 144 моторни превозни средства. За констатираните нарушения са съставени 24 акта и 50 фиша. 30-годишен мъж от град Русе, управлявал товарен автомобил след употреба на наркотици, е бил задържан в полицейски арест за срок до 24 часа. Автомобилът е бил спрян за проверка на пътя Арчар-Видин. При тестване с техническо средство, пробата на шофьора е реагирала положително на амфетамин и метаамфетамин. Униформените са придружили мъжа до Центъра за спешна медицинска помощ във Видин, където той е дал и кръвни проби за медицинско изследване. По случай е образувано досъдебно производство. 46-годишен видинчанин, управлявал моторно превозно средство след употреба на алкохол, също е бил задържан в полицейски арест за срок до 24 часа. Той се е движил между селата Връв и Ново село, когато е бил спрян за проверка. При тестването с дрегер, пробата му отчела наличие на алкохол 2,79 промила. Мъжът е отказал да даде кръвна проба за изследване. По случая е образувано бързо производство. Главната инспекция по труда провежда национална кампания за превенция на мускулно-скелетните смущения на работното място. Кампанията е част от общоевропейска инициатива в тази област и се провежда съвместно от Комитета на старши инспекторите по труда и Европейската агенция по здраве и безопасност при работа. В България кампанията стартира на 15 март и ще приключи на 31 май. В национален мащаб акцентът ще бъде върху инспекционната дейност и прилагането на превантивни мерки за ограничаване разпространението на мускулно-скелетните смущения. Предварително са избрани секторите, в които ще се извършват проверките, като за нашата страна те са строителство и хранително-вкусова промишленост. Този вид смущения са сред най-често срещаните здравословни проблеми на работното място и изискват специално внимание. Според анализа на Националния осигурителен институт, 70% от хората, които се възползват от програмата за профилактика и рехабилитация, са се включили заради проблеми с опорно-двигателния апарат. На интернет сайта на Инспекцията по труда са публикувани и ще продължат да се публикуват полезни практически материали и информация, свързана с темата. Кампанията на Комитета на старшите инспектори по труда ще приключи в края на тази година с публикуването на доклад от държавите членки с резултатите от проверките. Законът задължава работодателите да предоставят на своите служители необходимата информация за рисковете за здравето и безопасността им, както и за мерките, които се предприемат за отстраняването, намаляването или контролирането на тези рискове.
Това условие би било изпълнено в най-висока степен, ако съответната информация е постоянно достъпна и е на разположение на работещите на съответните обекти. Над 1140 дела е разгледал Видинският окръжен съд през миналата 2021 година. Това сочи отчетът на съдебната институция в нашия град. Щатът ти включва 9 съдии и един младши съдия, а общата численост на съда е 28 служители. Наблюдава се тенденция към увеличаване на броя на гражданските дела. През 2021 година Окръжният съд във Видин е разгледал 569 първоинстанционни дела, като над 88% от тях са приключени. Разгледани са били и 573 второинстанционни дела, като съдиите са приключили над 96% от тях. През последните години се наблюдава тенденция към увеличаване на делата. Административният ръководител на институцията, съдия Илия Илиев, открои основните проблеми в работата през отчетния период. Постъпленията на граждански, търговски и наказателни дела са се увеличили в сравнение с миналата година, а сме в този намален състав. Сметнете колко трудно става формиране на състави, плюс той от миналата година въведоха единната информационна система на съдилищата, която за мен, от както работя в съда, е най-трудната система, на която съм работил. За да работи нормално, 10 човека трябва да са на работа в окръжен съд Видин. 9 съдии и 1 младши съдия. А ние сме 8. И това се наложи да поискам председател апелативен съд да ни командирова един съдия. Командироват са такъв. И от 1 ноември при нас дойде командирована съдия Нина Николова, граждански съдия от районен съд Видин, която ще разглежда граждански и търговски дела. През отчетния период се е увеличил и предимно броят на гражданските дела. Тези, свързани с пътно-транспортни произшествия по закона за движение по пътищата и с застрахователни измами по закона за застраховането, поясни заместник-председателят на Видински окръжен съд Анета Петкова. Ето защо. Имаме увеличение на гражданските и в началото търговски дела бяха, сега са граждански. Това са по кодекса на застраховането. Дела, които се разглеждаха предимно в Софийски градски съд. Според подсъдността. Измени се подсъдността в ГТК и тези дела вече са по мястото на деликта. Нали, там, където е настъпило застрахователното събитие. Голям процент са делата, да, се увеличиха от тук. Тогава, това преди една година, нали, увеличи доста бройката ни, но в момента също те си имат една постоянна тенденция, нали, тези дела, те са свързани с ПТП-та най-вече и от тук, нали, ни е увеличена бройката на гражданските дела. Гражданските и търговските дела, увеличението е свързано и с лошите икономически показатели в региона, ни увеличават се делата за несъстоятелност. Тази година имаме много образувани дела от началото по несъстоятелност. Работата на Видински окръжен съд се затруднява и поради липса на съдебен лекар от близо 13 години. Трудности има и при осигуряването на икономически вещи лица, преводачи от различни чужди езици и съдебни заседатели, стана ясно още от доклада. Средно училище Христо Ботев Белогречик се отзова на инициативата на Образователното министерство в помощ на учениците в българските неделни училища в Украина. Дарителската кампания, която се осъществява със съдействието на Българския червен кръст, преминава под мотото «Деца помагат на деца». В продължение на една седмица ученици от Белогречик събираха помощи за своите връстници в българските неделни училища в Украина. В рамките на доброволческата инициатива «Деца помагат на деца» се събираха дълготрайни хранителни продукти, хигиенни материали, стоки от първа необходимост, раници и други ученически пособия. Списъкът с необходимите неща е изготвен от самите неделни училища в Украина. От Министерството на образованието ни изпратиха писмо, с което ни канят да се присъединим в тяхната кампания «Деца помагат на деца». Кампанията е за неделните училища в Украина. Пратиха ни изложен списък с помощи, като
да кажем, хигиенни материали, ученически пособия, с които ние събираме в нашето училище до 23 март и трябва да изпратим до центъра на Българския кръст във Видин, които след това ще ги изпратят на училище в Украйна. Българският Червен кръст ще транспортира пакетите до границата на Украйна, където ще бъдат приети от местната червенокръстка организация. С разпределението за нуждаещите се там ще се ангажират 12 организации на българи в засегнатата от войната държава. С празнична програма и водосвет за здраве, жители и гости на видинското село Майор Узуново отбелязаха Деня на пролета. Част от празника бе и конкурс за най-вкусна баница. Проявата бе организирана от Народно читалище Пробуда, а атмосфера от нея вижте в следващия репортаж. Редица гости уважиха пролетния празник в село Майор Узуново. Сред тях бяха представители на община Видин, самодейци от читалищата в Капитановци и Сланабара, жители на населеното място. Домакини на празника бяха семейство Нели и Добрин Маринови, които бяха подготвили етнографска изложба от старинни предмети от бита и народни носии. По случай пролетния празник, жителите на село Майор Узуново с голямо желание и майсторлък направиха различни видове хляб и баници за нашата изложба. Защо хляб ли? Защото народната поговорка гласи: никой не е по-голям от хляба. Българинът не може без хляба. За нас хлябът е и любов, и уважение. Народът е казал, че да дариш хляб е най-богоугодно. Да споделиш хляба си е послание, което изпращаме към хората, които обичаме, за да бъдем заедно. Баницата пък е символ на българската кухня, която и до днес заема централно място на трапезата, каза Емилия Стоянова. Баница с мерак се прави. Да сме живи, здрави, прави. Хапвайки да си попеем, души да се засмеем. Сладка, може и солена. Жълта, шарена, червена. Може със и без късмети, баницата като слънце свети. Приятели, цветя, пролет, хляб и баница, веселие без край. Честита пролет, скъпи съселени и гости на селото. Бъдете здрави! Домакините на празника Нели и Добрин Маринови получиха благодарствено писмо от името на читалищното настоятелство. Отец Иван отслужи водосвет със здраве и благоденствие. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Бог Господ яви се нам, благословен гради во име Господне. Компетентно жури оцени ястията, представени в организирания кулинарен конкурс. За майстор на питката бе определена Бусилка Стойкова, а на баницата Евгения Александрова. На всички участници в конкурса бяха връчени грамоти и подаръци от сърце. Пролетният празник в Майор Узуново премина под звуците на народна музика и завърши с кръшно хоро, огряно от слънчевите лъчи. Утре е големият християнски празник Благовещение. В православните храмове ще бъдат отслужени тържествени литургии, а във видинското читалище Цвят ще се проведе празнична вечер, посветена на Деня на Майката. Проявата е организирана съвместно с Видинската света митрополия. На 25 март е големият християнски празник Благовещение. Традиционно нашето читалище Цвят съвместно с Видинска света митрополия
години наред отбелязваме този голям празник с публични лекции и концертни програми. Събитието ще организираме вътре в читалището за първи път след дългата пандемична обстановка. Програмата включва лекция от отец Илия Симеонов от Видинската света митрополия, както и публична лекция от доктор Сашка Бизаранова от Регионалният исторически музей в Видин. А също така концерт ще поднесе и струнният оркестър при симфонията Видин. Това събитие е посветено на благата вест и на майката. Това е почита, която нашата православна църква отбелязва към майката. Надяваме се да има публика, наши гости да присъстват, за да отбележим подобаващо този голям християнски празник. Празничната вечер за Благовещение ще започне в 17.30 часа в салона на читалището. Благовещение е един от големите пролетни празници. Той е част от Великденския празничен цикъл и винаги се отбелязва на 25 март. Според Библията на този ден, Архангел Гавриил донаси на Дева Мария благата вест, че тя ще роди Спасителя на човечеството, Сина Божий, Исус Христос. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. Една седмица остава до крайния срок, в който може да декларираме доходите си за миналата година с 5% отстъпка. Новият председател на Видински окръжен съд Илия Илиев отчете работата му през миналата година. Ученици от Белоградчик се включиха в инициативата «Деца помагат на деца» в помощ на българските неделни училища в Украина. Това бяха новините на 24 март с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин и предаването «Пресечна точка», в което гост ще бъде Александър Матеев. От дежурния ни екип, приятна и спокойна вечер, уважаеми зрители!